към всички! Вече дошли в втори епизод на Майнкрафт. Днес съм ви подготвил един по-кратичък епизод. Не мисля да ви правя някакви супер другите епизоди. Сега ще направим нещо по-свежо, нещо по-интересно такова в Майнкрафт. Както виждате, съм започнал този затворът Азкабан. Епизод трябва да бъде качен тази нощ. Или може би сутринта ще бъде качен. Но нека да не се прави да мога да го кача този епизод утре. Окей. Нека махнем всички предмети да ги заменим с други. Тези двата предмета ще се нужни най-много. Сивото легло, вратата, това, прозорците, детайлите, които трябва да слагам. Градки, къде има интересни градки е това. Тикви отвън има. Всичко останало като екстериорът от външният интериор, така да го кажа. Външният интериор ще е доста интересен. Както може би знаете, къщата е има форма на кръгче. Две кръгчета един вид. Тук ще са 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5, така, 1, 2, 3. Едното кръгче е по-големо, едното е по-малко. Така, мисля, че трябва да е равно. Да, 5 са си. Но не мисля, че по принцип е така. Да, както може би казах или споменах, затворът не е симетричен, което трябваше да стане. Мисля, защото по това време, когато е строен този затвор, те не са имали с какво да го пресметат. И затова ми е по-интересно да го създада, както те са го създали. По трудния начин. Естествено, пресмятам блокчета. Трудничко си не е най-лесното нещо, защото е огромен проект. Просто огромен е. И доста труден. Не мога да отрека тук. Нека се вземем по къщата. Ще я направя горе-долу 4 или 5 блока. Ще се върна, когато направя изцяло това. Окей, хора, тук съм. Вече знаете. Да. Моята правя интериорът. Реши какво да е интериорът. Тук всички знаем, че Хагрид е пълен с неща вътре при него. Ще ми пада батерията, трябва да съм адски бърз. Да слагам врати. Къде беше това? Штайнка подолу. Така, хора, тук трябва да намерим саксийките. Вот. Тук трябва да. Аре, хайде, къде са? Sleep. Казана. Има казанчета, тук ще наведа казанчета. Тук вратички за прозорчетата.
втори резиденс. Так, ми 28 секунди батерия. Трябва да се пусне зарядно възможно най-бързо, хора. Съжалявам, че мърдах толкова. Окей, вече съм на заряда официално. Но хора, мисля това да е всичко за клипът. Очевидно, скоро ще свършваме. И някакви гафтове трябва да има. И пътя така. Какво повече да снимем? Чува. Какво да снимем повече? Не, няма нужда от тези недър глупости, освен торчовете. Торчовете не са недър глупости, да, но са си нужни. Ох, защо? Всеки път, като си пусна зарядното, има тези пустоти. Защо не намирам? Естествено, пая жени има на Хагрид къщата, защото той си отглеждаше огромен паяк при себе си. Тук по ъглите ще не слагам паяджинки. И тук ще сложа една и готово. Окей, сега. Какво имаше той? Плюс торчовете, които не мога да намеря. Добре, знам, че са ми пред очите, но не ги виждам. Ох, да. Естествено, торчове ще не слагам. Ще се получи. Преди имах един доста интересен сервер. Така. Бях направил и къщата на Хагрид, това и перон 9,3/4. Но аз ще направя нещо по-голямо от перона. Нещо по-атрактивно. Нещо, което не се... Нещо, което не се е виждало толкова много в филмът. Защото перонът да го виждаме всяка серия на филмът. Всяка серия, когато излезе. Добре, не всяка, извинявам се. Както и да е. Но става доста тъпо вече. Така, ще сложа тикви, защото в епизодът, когато убиваха неговият... Как да го нарека? Такова. Неговият хипогриф, когато го убиваха, имаше тикви. Ето тук. Точно. И имаше малко оградки, така че и оградки ще сложа. Такива. Просто искам да издокарам всичко, не точно такива, по-тъмни трябва да са. Такива, може би. Тъмен дъб. Ето така. Тук имаше тикви. И дини. Как без това, смисъл? Как без сцената? Имаше и сено, бали сено. Там имаше заради нещото. Тук бяха закачени опосуми, но аз нямам с какво да ги имитирам. Освен и да вържа един бял кон. Един бял кон да вържа пред това. Какъв пламък. Но това ще е по-нататък древен пазител. What the heck? Аз съм написал. Да, това е този. Да, това е този, както и да е. Май нямаше картини, но ще наслагам нещо като детайл вътре. Ще го наслагам. Този епизод съм супер дълъг отново. Така. Ще наслагам някакви неща. Тази стая може би... това му е спалнята, леглото, голямото легло, си го спомням. Доста интересна стая. Ето тук съм я украсил. Това е задният вход. Когато тук е забранената гора, може би знаете.
Така, най-важното нещо, което трябва да... За него беше забранената гора. Помните ли, хора? За него беше забранената гора. Тя е забранена, но... Ще направим едни тъмни дървета, просто един ред тъмни дървета, просто ето така, сякаш да придобива тази, как да го кажа, магия. Леле, аз съм забравил нещата, къде са? Сега къде е дървото? Тъмното, да, фиданка. Смърч. Ето така ще наслагам малко дървенца зад неговата къща. Ето така, да, перфектно. Перфектно. Ще сложа и трева. Трябва да имат, как да го кажа, пространство, за да порастат. Така искам да са смесени. Да се допират. Уау, това даже има и лияни. Мерси за ефектите. Моджанг. Шибан Моджанг. Окей, хора, къщата се получи перфектно. Повече от перфектно. Не мога да го повярвам. Там остава тревичката да му сложа пред къщата. Ето тук ще наслагаме трева, хора. И клипът ще е това. Няма колко повече да заснимам. Може би ще го кача утре сутринта, ще видите клипът на Майнкрафт. Знам, че текстовете са на английски. Текстът на клипът е на английски. Знам, за което съжалявам. И хора, това ще е всичко за клипът и за моите сътворения. Надявам се да ви хареса. Очаквайте клип на ето тази игра, която ще видите как е стоя. Но това ще е всичко за клипата, хора. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за още. Аз бях Спънки и до скоро.